3 напомнения, които със сигурност ще ви помогнат да бъдете по-мъдри и по-осъзнати. Първото е, че хората, които ни харесват, на които ние се възхищаваме, които печелят нашето доверие, нашето въодушевление, които ни мотивират, това представлява всъщност нашият максимален потенциал. Хората, които ни вбесяват, които ни дразнят, това са обикновено нещата, които не приемаме в себе си. Обикновено това е на подсъзнателно ниво и ние не можем да си дадем сметка защо тези хора толкова много ни дразнят. И третото нещо, онова, което осъждаме в другите, примерно, че закъсняват или че правят нещо, което не ни харесва толкова много, същото това нещо ще ни застигне в най-скоро време. Тоест ще ни накара да влезем в техните обувки по един не толкова приятен начин. Така че имайте предвид тези 3 осъзнавания. Те са свързани естествено с вселенските закони, с законите на кармата и най-вече те са свързани с нашето вътрешно осъзнаване и умението ни да приемаме нещата такива каквито са и да даваме най-доброто от себе си, без да осъждаме, без да критикуваме и без да отричаме неща, защото точно това, което отричаме, точно това, от което бягаме, точно то има вероятност да се появи в нашия живот. С вас беше Наталия, коуч, ментор и консултант по личностно развитие.